всичко му е наред. Надявам се обаче това да го направи следващия ни събеседник, следващия ни гост Дани. Много ми е приятно да ви представя този човек. Не е популярно за медиите лице. Надявам се това се промени, защото има много неща, които да каже и да обърне внимание и на този сектор, за който той сега ще ни въведе така по-надълбоко в материята. Димитър Димитров е при нас. Митак, здравей, добре дошъл. Добре заварил и на мен ми е приятно да присъствам и да съм във вашата Благодаря компания. ти, че прие поканата. Ти си председател и основател, сега уточнихме, на Асоциацията на българските самбисти. Да. АБС е абревиатурата. Да. За по-накратко. Също така и от 22 година съм председател на Балканската федерация. И на Балканите. Да, тъй като тя дълги години не функционираше и... Ти по възроди така. Да, вече 3 години подред се изпълняват балкански шампионати. Първия беше в София, който бяхме обезпечили всички държави, които участваха, над 9 държави, бяха безплатно. Тоест пълните състави от 22 Ти си ги взимаш като на all inclusive тук. То не е сложно да се направи. Аз мисля, че всеки, не е сложно, но е скъпо. Да, за някой може да е скъпо, но когато правиш нещо с любов, това остава на страна. Разбира се, да. И когато имаш хора, съмишленици и имаш възможността да направиш така, че да получиш една много голяма отстъпка, нещата се получават. Съмишленици има за каузата, нещата се случват. Браво, и признанието е факт. Сега, имам много впечатляваща твоя визитка. Искам да те върна назад във времето от село Бътълша да тръгнем и да видим този път наистина славен, за който някак си трябва да се говори и да се дава гласност. Майстор на спорта по самбо, това е ясно. Заслужил майстор. Така ли е титлата? Така е, заслужил майстор на спорта, но то в последствие след 90-та година някой реши, че трябва да ги махне. За артистите остана, но за заслужил артист, за вас отпадна, но така не, че ти си е постигнал тази титла. Точно така. Двукратен световен шампион, майсторски клас. Значи това е световна купа за майстори. 84-та и 85-та година, двукратен шампион съм и имам 6 загубени финала, което 6 пъти си сребърен, т.е. сребърен медалист, веднъж трети, т.е. много са много титли, много постижения и наистина славен спортен път. Така е, от село Бъта съм. Това се гордея, че това село, мисля, че в света едва ли има друг аналог като него, да има толкова много спортисти от... Това е Панагюрско село. Панагюрско, да. Нали, визирам спортисти като първия европейски шампион на троен скок, изобщо за леката атлетика Георги Стойковски. Също е оттам. Също е оттам. Като се започне, имаше футболист на Ботев Пловдив, Дишков, национален състезател. След това се появявам аз. Родствениците на Анелия Раленкова също са от село Бъта. Всъщност тя беше един от инициаторите да тръгна да тренирам и аз нещо, защото една такава приятелска среда, пишехме си писма, казваш, днеска съм в Турция, утре съм в Австрия, с какво да напишем, аз съм по реката. Ти си в гората по реката, защо обаче Митак се насочи към този спорт? Ти се чувстваше, че ти пасва, чувстваше се историята е много интересна и на всеки, който съм я разказвал, даже и в последствие в националния отбор, първият ми треньор на Богомил Атанасов казваше: момче, вика, ти не си вика за националния по самбо, ти си за националния по футбол. А ти си играл футбол като младеж? В 4-ти за 5-ти клас имаше приемни изпити в Пазарджишкото спортно училище. И като всяко едно дете осъмвах с топката и заспивах с топката. Кандидатствах там. Впоследствие всяко едно село, май месец, имат им такива национални борби. Подаряваха по потниче, риска, каквото има там, чорапки. Пускаш се и почваш да се бориш. И там нямаше кантар, нещо от този род. Срещу който се падна. Паднеш, И имах човек, който беше много по-голям от мене, висок, здрав. Обаче така се случи, че го победих. И там е бил и директора на
спортното училище. Съгледвач, леко си набелязва. Да. И казва, какъв футбол, ти си за борба. Аз викам, така ли, няма да стане, и отказах. Ти си искаш футбол. Да. И в един момент ме е гледал и първия ми треньор, който успя да ме прелъже, къде има надо. Той грабна. Заповядай, вика, в Панагюрище, на стадиона. И аз викам, а футбол ли ще играем? Той вика, всичко, бе, тела да видиш за какво става. Казва. Да, ме казва. И влизаме там в една зала, той ми вика, изчакай тук. И аз сядам на едно столче и гледам едни снимки огромни такива на медалисти. Някакви курки облечени, черно-бели, 76-та година, какво да бъдат. И виждам една впечатляваща снимка на европейски шампион. И пише европейски шампион от Ленинград, 76-та година. Руснак. Не, българин. Иван Докторов, който всъщност и сега правиме за трета година подред в негова памет турнир на негово име. Браво. И идва треньор и казва, влизай в залата и после ще излезнем и навънка, ще играем и матч. Влезнах, видях как се строиха хората, как почнаха да загряват, какви упражнения изпълняваха и забравих за футбол и за всичко. И не съм имал една пропусната тренировка. На първия месец вече тези, които бяха от години, започнах да ги надвивам, и на втората, третата година бях малък, на 14-15 години, когато ме повикаха в националния отбор. 15 годишни национал вече? Да. Браво. Значи въпросните хора, където преди малко разговарях, с тях съм тренирал и съм ги надвивал, въпреки че са били с по 5 години. Това може да го обясниш. Откъде е тая мая? Физическата ти сила ли е голяма? Не. Значи самбото си има методика, която, за съжаление, в днешно време се поумешиха с един друг спорта джудо, който там малко международните правила го пообъркаха. Взеха да ги сливат леко. Не, то при нас имаме много болезнени хватки. На краката, на ръцете, ключове. Да, всичко това, което примерно може да помогне на един спортист не да пребива човека. Но да го блокира. Но да го фиксира така, че да дойде полицията, да си го вземе, без да го наранява или без да го убива. Но може и това. То може, но не е препоръчително. Простата причина, че нашия спорт възпитава да бъдеш добър, да бъдеш най-вече да защитаваш беззащитния. Не случайно се казва самоотбрана без оръжие. Без оръжие, нали? Точно така. То е интересна историята и как е създадено това нещо, защото пак е било по заповед на Ленин. Казал е, тук нашите служби са гола вода. Трябва да са най-добрите, и тогава се явяват 3 човека. Единият е Ощепков, който е украинец. Другият е Анатолий Харалампиев и професор Чумаков. Те тримата разработват тази система. Като Харалампиев обикаля всички руски републики, съветски републики, и взима най-доброто от всяка една борба. Това са Бог, Чидоба, грузинската, Кураж, да не ги изброявам всичките. И същевременно взимат и най-доброто от всички национални борби по света. От джудото, от каратето, тайквондо. И се осъществява един универсален спорт, който сега реално погледното, който се интересува от ММА, ще види, че първите 10, които са в топ. Основата са бивши самбисти. И това е като, как да кажа, спорт, който ако не подведеш човека, който желая да тренира, може да бъде опасен за обществото после. Зависи кой на къде ще го прилага. И зависи как му казваш да ползва това, което е научил. Малко да те извада така да отидем в една обща рамка.
Путин кой го е посъветвал така? Той не прави приеми от самбото, но виждаш, че голям размах такъв има по... Путин е бивш самбист. Да. Имал съм възможността да се... Бориш с него? Не. Да се докоснем до обкръжението и така нататък. Да. Дал съм едни полезни съвети, които веднага се промениха, защото той примерно до 21 година беше, т.е. до 20-та година, преди COVID. Преди пандемията. Да, бях март месец, това е януари месец в Москва и имахме там среща и аз казах, по-добре да си смени профилната снимка, защото той е с джудо екип. В социални мрежи някъде? Да. Ага. Самбото е руски спорт. Да. Бях изготвил една програма за развитието на самбото и как може за 3 годишен период да стане олимпийски спорт. Да. А то не е сега? Ние сме признати от Международния олимпийски комитет още 81 година, а 22 година, когато трябваше да бъде Олимпиадата в Токио, там вече сме пълноправни членове. 80-та година трябваше да бъдем спорт, който се вкарва в олимпийската програма, но се получи един такъв газ, който оставяме на страна бойкота, такива са били времената, западните страни бойкотираха. Да. Но интересното е, че руснаците те не обичат да си попиват и един комичен телефонен разговор от индийска страна, звънат на господин Брежнев, т.е. на другаря Брежнев и му казват, заради нашите добри отношения, може ли да сложим хокей на трева да бъде олимпийски спорт? И той казва, окей, няма проблем. Изважда самбото и слага хокей на трева. Да. И ми е обидно, когато на приеми в световното самбо, когато има световни и европейски първенства, руснаците да се шегуват с тази случка. Тя за мен е срамна. Да. Защото сега самбото ще да е в други измерения. Иначе бяхме планирани за Париж демонстративен. Но някои хора не си подароха оставките и остана руското ръководство. Похлопака остана отгоре. Да, и те ни... добре, ти като спортист, как го оценяваш неговите умения? Има ли висота или той като любител по-скоро? Не, там няма човек, който да не е тренирал самбо. От въпросната служба, която е бил. Да. КГБ всички е бил. Знаят, че е бил в КТБ, това КГБ. Може и там, може и в КТБ. Не, там има други банки, които са много около него. Както и да е, в реда на шегата. Но на добро ниво е състезател. Не е бил, да кажете, примерно супер вау, нещо. Но прилично. Примерно, световния председател, т.е. председател на Световната федерация Шестаков, той е бил негов партньор на времето. Така са тренирали заедно и всъщност се опитват едни средства от определени банки, големи петролни компании да помагат за развитието на този спорт. Макар, че... добре, у нас какво се случва? Сега ти, благодарение на тази асоциация, благодарение на постиженията, на контактите и въобще лобито, което си сформирал, нещата се бутат и се случват. Организиране на първенства, дори не само национални. Така е. Значи, когато основахме асоциацията, тя беше с цел да обедини общността. Тоест, много ясно, че ти не можеш да тръгнеш от днес и да бъдеш голям спортист, без да си знаел миналото. Да. Много от моите, как да кажа, приятели, заедно където сме били в спорта, са отборници, повечето изнемогват. Тоест, забравени от Бога. Загърбани от държавата, загърбани от министерства, сектор. Нямаме абсолютно никакво, примерно,
глобално решение на този въпрос. Да. Няма как да стане. Затова първо събрах звездния отбор на 80-те години, защото смея да кажа, че от 81 година до 90-та година ние имахме най-силният период, най-силният период за мене. Не, че съм участвал тогава, нали, през цялото време и съм бил и капитан дълги години на националния отбор, но тогава сме осъществявали такива невъзможни победи, където примерно Съветския съюз, той идва с най-доброто от тези 15 републики, което е страшно трудно. Сега не казвам, че е лесно, защото всяка една република се явява с собствен спортист. Нали? И вече конкуренцията нараства. Но да се върна на мисълта си, защо го направих това нещо. 2018 година ги събрах в град Панагюрище, който е един от градовете, който създава, по това време създаваше най-много спортисти за националния отбор. Гръбнака на националния отбор беше изграден почти от Панагюрище. Като днешно време най-титулованата ни състезателка от този спорт е Мария Оряшкова, която също е от тази школа. Хубаво е да се спомене, че от 14 години нямахме световен шампион, но от Панагюрище Хърков стана 23-та година, в Армения стана световен шампион, което е страхотно. И в момента на самбото пречи най-вече че сме избягали от методиката. Много малко клубове. Те се борят на 2 или 3 клуба, които имат в залата си тепих. Всичко е джудо. Татами, кланят се, друга е методиката. Там има един куп рестрикции при дадените техники, които трябва да направиш. И примерно, слушаш на състезание по самбо, треньора да крещи, ставай горе. При нас имаме много борба в партер, която е свързана с болезнените хватки. Да не ставаш, да си се бориш долу. Да се бориш. Те стават, защото те не могат да се предпазват от тези техники. Ключ на кръка, на ръката. Това са неща, които влияят на развитието на самбото. И сега как виждаш? Виждаш ли така хоризонта, подобрение? Значи, тая работа дава ли плод? По принцип ще бъда реалист. Няма как да стане с единични успехи. Защото ако нямаш постоянството, ако нямаш нужния подход, който да се подготвиш за дадено състезание, няма как. Сега е по-лесно, отколкото едно време. Едно време сме имали турнири, които сме се молили да дойдат основните състезатели. Дано да дойдат да се сбориме с тях, да видим ниво. Нали, защото утре като го срещнеш на европейско и световно първенство, получаваш тупа лупа и кой откъде. Докато сега е лесно, сега има интернет, има справки, можеш много бързо да разбереш титулярния състав на Русия, на Украйна. Силата, какво? По категории ти вече знаеш имената. Можеш да провериш техното първенство, което се излъчва по онлайн, да видиш кои са му силните, кои са му слабите страни и да подготвиш въпросният състезател, който ще участва от българска страна. По стила на онзи. Да може да е подготвен. А сега караме малко така, как дойде, но мога да кажа добри думи за Росен Димитров, който е председател на Българската федерация. Той беше състезател преди време? Да, преди време беше. Близнаци бяха? Да. И
до сега каквото съм поискал от него като помощ, Откликва. да, веднага. Значи Тоест, стабилен. при него дори не е нужно да подписваме някакъв Да. документ. Мъжка дума. Мъжка дума и тоест, държи си на думата. Браво. Защото когато направихме първата Балканяда, имах спънки, които останаха назад във времето. Помогнаха и така. Сега, понеже отиваме към края на разговора, какво ни предстои, на какво да обърнем внимание, някакво състезание скоро, някаква школа, някакъв лагер, нещо, какво организираш, какво правиш? Сега, 27 до 29 юни в зала София ще бъде третият международен турнир по самбо Иван Докторов. Да. Направили сме в памет на този наш велик самбист, който не само, че обичаше самбото, но под негово въздействие е направил клуб в Ихтиман, и то единия от ромската махала. Да. И до сега ли са действащи? И сега са действащи, да. Който е и почетен гражданин на Ихтиман. Искам да изкажа и благодарността на кмета на Ихтиман, господин Илиев, който винаги е откликвал и е помагал, както и на двата клуба в Ихтиман, така и при нас. Въобще в спорта. И да се върна за събитието. 27-29 юни, зала София, входа е свободен. Всички делегации, които пристигат, ще бъдат настанени в съседния хотел Москва, който ще бъде безплатно. Тоест, асоциацията поема всичко. Да. И хубавата новина е, че от следващата година този турнир става постоянно под егидата на Европейската федерация, където няма да се грижа вече да мисля кой ще... как да обезпечиш и кой ще дойде. Обезпечаването пак се остава при нас. Но и до момента за съди, реклама, едни организационни неща, които... натоварват допълнително, да. Да, и там вече федерацията, Европейската федерация ще може да си поеме, ще си дойдат, ще свират само лицензирани. Да. Дигаме нивото, значи. Да, получаваме специален бранд, който ще бъде само за този турнир. И това ме радва, защото... това е и за децата, защото този турнир е за кадети. Да. Това е възрастта 14-16 години. Ключовата. Ако сега не го подкараш да заобича този спорт, ако нямат състезания, те имат едно състезание в годината, примерно световно или европейско първенство. Да, уви. Виж, при тебе е била ключова, значи ти си точно по рецепта създаден шампион и си запазил тази любов. Хубаво е всички да вършим това, което обичаме. Точно така, ти не спирай да го правиш. Ако приемеш и си склонен на такъв ангажимент, като ти направи впечатление, да кажем, някой състезател или от победителите на въпросния турнир, после заповядайте двамата да направим един разговор. Съгласен съм и ще го осъществиме. Благодаря ти много. Дай Боже този път да спечелим и двете купи Иван Докторов, и при момичетата, и при момчетата, защото миналата година при момчетата спечелихме, но при дамите загубихме. Сега стискаме палци. Да. Каквото и да е важна инициативата, важно е това, което правиш. Благодаря и аз.